Вече са предприети всички мерки за изолация и дезинфекция, съобщиха от дирекция миграция. Междувременно в дом за стари хора Възраждане има пети смъртен случай от коронавирус. 90-годишна жена е починала вследствие на осложнение от вируса. Тя е била и с множество придружаващи заболявания. Общо смъртните случаи на хора с коронавирусна инфекция от област Русе станаха 10. А през изминалото денонощие са регистрирани нови 134 заразени с коронавирус у нас. Направени са 3612 PCR теста. От началото на пандемията в страната броят на извършените тестове вече надхвърля 300 000. За последните 24 часа са регистрирани 3 смъртни случая от COVID-19. 96 са излекуваните. 848 заразени остават в болници, като 55 от тях се лекуват в интензивни отделения. Добрич и Пловдив изпревариха София по брой новозаразени. Най-много нови случаи са установени в Добрич – 32. Общият брой на заразените у нас е 13343. Излекувани са 7718 души, а битката с вируса са загубили около 450 заболели. 749 са медицинските служители с доказан COVID-19. От тях 4 са регистрирани през последното денонощие.